Здравейте, хора! Аз съм Хакерчо. Днес почваме нова кариера на FIFA 14. Това не е купената, кракната. И да го кръстим Хакерчо. Абе, не знам хака, просто не знам и що. Yes, there settings. И въпросът е с кой отбор да бъдем. Но сега ще помислим всъщност. Астон Вила, Бърнли, Челси. Аз искам честно казано с Евертън, така че започваме. Добре дошли в новата кариера, дами и господа, на FIFA 14 Евертън. Това ще бъде едно уникално начало, едно грациозно начало. И това първи епизод. И да, този първи епизод ще бъде само с трансфери, менеджер кариер. Ето го, Евертън. Семи-про. Да, семи-про. 6 минути. 5 искам да подадат. Доларс и това ще е. Виснем, опа, не това. Мистер Калин. Това ме името. Мистер Калин. Има ли България? Мисля, че няма. Би. Да, нямам България, така че сме от Англия. И започваме. Ако искате да четете... Ако искате да продължа поредицата, пишете коментар или харесате клипа. Create new career. И започваме. Между другото е много много кариери с английски отбори и така нататък. Чакайте малко, няма симулирам. Transfers, Seal Players. И като направим си кои играчи да се продават и се връщаме. Добре, общо взето го направихме. Сега проверим, че ще на писма тук. Така, това не ме интересува. И този епизод ще е главно трансфери. А във втория вече започваме сезона. Так, чакайте малко да се нагласи тук. Добре. Това е друг. Шаби Родригес ли? Трансфер офърс. За Бесич. Искат под наем. И аз ще им го дам. И другата оферта е за Кон. Това е да малко са парите. Поне 7 и го давам. Какво е сега? Пресклад. Лукако, така. Ама къде е един играч? Само заради него започнах кариерата тук. Той е... Къде си бе пич? Ето да съм яве това на видеото. И да капнам, винаги не мога. Това много ме кефи между другото. Ще добавя Гибсън в резервите. Място на това. Арабе. Така. И това мисля да е. Ето ще го пусна на първи матч. Сега трансфер офър отново. Приемам тази оферта.
още една оферта да ми предложите и аз ще купувам играч. Да не повярвате. Player Source и трансфер офер. Ами тази оферта напълно сериозна. Затова продали сме Колм. Мисля, че така се произнася Колм. И сега ще искам да купим. Опа. Някое младо момче. Не съм написал име. Ето ще ни излезнат. Лемон. Не харесва как играе. И се опитам да го купя. За 320. 330. И дано Тотнъм приема тази оферта. И те отказват оферта да купим Ленън. Сега ще се опитаме да купим Хуго Лорис за 21 милиона. Има много малко пари. Чакайте да се чисти екрана. Има много малко пари. Не знам дали ще може да купим някои добри хора. И искат да ни купат Алкарас, Queen's Park Rangers. И тази оферта е много ниска. Поне 10. Защото все пак. Да. Сега е друга оферта към Жакелка. Това не е вратаря, така че отказвам всички оферти. Има отново оферта от Queen's Park Rangers. За не мога да отворя нещо. Имаме оферта за Леон Осман и аз се приемам, тъй като да. Тотнъм приемат нашата оферта за Хуго Лорис, да застане на нашата врата. Уникален трансфер е това. И да не приеме. И Хуго Лорис пристига в нашия тим. Сега оферта към Лукия Бурт, която е доста ниска. Не да 800 момчета, не 600. Това е пълно простотия, толкова малко пари за. Не му интересуват тези приятелски срещи. Това е Елчо, между другото. Дали сме го много? Няма да приема този вард, тъй като е доста легално и така. Хауърд на вратата, тук завършваме 1-1, благодарим на Бари, Гарет Бари. Имаме приятел. Извинете за това, между другото ето ме мене. Добре, имаме приятелска среща с Милан. Сега оферта към Гарбът за 300. Абе, стига с тия малумни оферти, бе, вие лудили си, бе. Че след тази приятелска среща между двата отбора. Гледаме сега. Водът ни 1-0 на 1.
Милан, да, точно така. Ромело Како 1-2 ни водят сега. Има контузия. Ще водят. И ще не бие 1-2, майка му дейва. 1-3 даже. Ох, моля. Дами и господа, направихме снимки и ето тук ще ни гледа. Става на вратата Хуго Лорис, пред него са Байнес, Дистин, Югиелка, Гибърт, Бари, Макърти, Мак, Гейди, Пинеар, Ромело Како и Самуелто. И сега ще се опитаме да привлечем най-любимия футболист в цялата вселена. Но нямаме пари за него. Пире-Емерик Аубамеянг. Пире-Емерик Аубамеянг, дами и господа. Няма да кажа. Кой да му дадем обаче е въпросът, защото нямаме достатъчно пари. Самуел Ето ли? Не мисля ли ще дам Самуел Ето. Хайде да мисли малко, бе. Жигиелка. Да, Жигиелка ще му дадем. Да видим сега. Симбицер. Ето 50-50. 50 на 50 точно.